Следващата тема в предаването ще бъде доста интересно, уважаеми зрители. Утре започва второто издание на Летен веге фестивал, като тази година българско вегетарианско общество предприе крачката да разшири формата на изданието и сега продължителността, неговата продължителност ще бъде цели 10 дни, през които се предлага възможност за посещение на различни лекции, работилници и занимания, разходки сред природата и дискусии дори с деца, вегетарианци и вегани, както и дискусии на различни теми по каузите на вегетарианството. Повече за форума и защо все повече хора отказват да консумират животински продукти и месо, ще научим в следващите минути от господин Валентин Грандев, член на Българското вегетарианско общество, простете, както и организатор на Летния веге фестивал. Добро утро, господин Грандев. Добро утро. Миналата година фестивал имаше голям успех и тази година решихте да разширите формата на форума. Разкажете ни малко повече, какви инициативи се предвиждат. Ами, предвидили сме повече от 45 събития в рамките на тези 10 дни с най-различна насоченост. Някои са по-скоро забавни, защото все пак сме го нарекли фестивал. Но основната ни идея е да бъде фестивал на знанието. Акцентът е върху лекциите. Имаме 21 лекции, 6 дискусии, които ще бъдат изключително любопитни. И така се стараем да покрием възможно всички аспекти на вегетарианството като философия на живота, за да могат хората да бъдат добре информирани и въз основа на тази информация да вече да направят правилния избор. Не просто към вегетарианството, а към здравословния начин на живот. Не се опитваме да привлечем последователи. Да. Казахте лекции, всъщност какви ще бъдат акцентите там, на какви теми най-вече? Кои ще са най-интересните теми? И може би половината от лекциите ще бъдат върху здравословното хранене. Започваме с утре започваме с хлябът наш насъщен, се казва лекцията. Следващия ден имаме лекция за връзката между хранене и физическа активност. Ще разбиваме митовете, че храната прави в борбата. Основният семинар ще бъде последните 3 дни, 23-25 юни в хотел Черно море в зала 3. Целодневен семинар от сутрин до вечер ще има лекции, които ще засегнат абсолютно всички аспекти, както казах. Ще говорим за здраве, ще говорим за земеделие. Много известен градинар от Бачково, Чичо Митко, известният Димитър Стоянов ще бъде наш гост, за да ни обясни как да отглеждаме с по-малко труд, повече храна. Една дама, която е директор на инвестиционна кампания, ще ни обясни как да отглеждаме храната си от дома, т.е. как да приготвяме. Ще има и съвсем сериозни лекции като принципи на здравословното хранене. Ще разбиваме митовете в здравословното хранене, защото в момента много неща се продават с етикет здравословно, те фактически не са такива. Т.е. всички ще могат да научат максимално повече, за да направят този избор, за който казах. Искам само да подчертая, че всичките ни събития са безплатни. Тоест, постарали сме се да направим така, че всеки, който има желание, да може да дойде и да научи повече. Вие сте организатор, иначе ще изнасяте ли лекции? Да, всъщност имам две лекции, които са така доста смущаващи. Едната се казва вегетарианството като начин на излизане от матрицата, като не говорим за хранене, а изобщо като начин на живот, да. Защото днес всички сме в една матрица, в която сме свикнали да бъркаме в портфела си, да я захранваме. А има много неща, които можем да свършим сами с наши собствени усилия и това да доведе по-добър резултат в личностното ни развитие и в развитието на обществото като цяло дори. Да. Другата, казахте две теми. Другата е за спор за вегетарианството, понеже това е много любопитна тема, тя е по-скоро забавна. И в нея всъщност като в по-сериозната част ще се върна на това как са се хранили нашите предци. Защото вие в анонса си казахте защо все повече хора избират вегетарианството. Действително с исторически цивилизацията човешката е била по-скоро вегетарианска и това на масовата консумация на животински продукти е феномен на последните 50-60 години. Да, всъщност да обясним накратко все пак какво представлява вегетарианството, какво представлява веганството и каква е разликата между двете. Всъщност допреди няколко години веганството не съществуваше така като широко понятие. Вегетарианството беше означаваха се хора, които не ядат определени продукти, като примерно тези, които не ядат абсолютно никакви животински продукти, се наричаха строги вегетарианци, каквито са веганите всъщност. Веганството се появи като нов термин, който обозначава те хората, които са спрели да консумират и да употребяват изобщо животински продукти по етични причини, т.е. те не искат да нараняват животни. Но на практика веганството е вид строго вегетарианство.
Днес се свързва по-скоро така не особено добре с тези популярни акции, които правят някои младежи в София, с поливане на с червена боя, показвайки, че съм мръвка, самите хора сме месо и така нататък, което не мисля, че води до някакви положителни резултати в крайна сметка, по-скоро отблъска хората от разумната идея. Фанатично е, може би, понеже са младежи и могат силно да любят и мразят, го правят по този начин. Като цяло има и някаква неграмотност, защото нямат представа докъде водят акциите им. А не е ли всъщност опасно за здравето да се отказват така, от прием на храни от животински произход? Нали, съвсем особено като веганите, които тези храни са богати на въглехидрати. Опасно е, ако се направи по неграмотен начин. В момента много от тези етичните вегани, за които говорихме, се отказват от животинските продукти и се обръщат към едни супер храни, така наречени, които са много популярни като етикет. Неща, които идват от цял свят и никой не знае какво съдържат. И постепенно, като се хранят няколко месеца с подобни храни, стигат до имащи състояние. Действително, ако се обърнем от към традицията на българския народ и се храним по начина, по който се хранят дедите ни, извинявайте, практически няма да има никакви проблеми. Ако отворите, примерно, пътеписите на Николай Хайтов, описанието на неговото семейство, първите му години като лесничай, ще видите, че са се хранили хората основно с зърнени култури. Основно месото е било феномен само на няколко празника. Дори млечните продукти са били много слабо застъпени, защото, примерно, в любимата ми Родопа и негов дом расте една крава, която почти изчезва, малкото родопско говедо, която е най-близък потомък на дивия европейски тур, кравата, от която са домашнени всички останали. По негово време кравата е давала около 4 литра на ден, колкото коза мляко, което за едно 7-8 членно семейство не е стигало до никого. Т.е. дори млечните продукти са били употребявани много по-малко, отколкото ние днес го правим. Сега вие със сигурност не сте били вегетарианец цял живот. Кога се отказахте от консумацията на храни, от животински произход, месото по-скоро и какви всъщност са мотивите? Повечето хора, които се отказват от консумацията на месо в днешно време, започват с мотива здраве. Може би това е правилният път, защото, както казахме преди малко, етичните причини водят до други проблеми. Преди още бях в армията, доколкото се спомням, започнах да се интересувам от връзката на храненето със здравето и така с годините стигнах до извода, че е добре да се откажа от месото и го направих без всякакви проблеми. Не страдам от това, не ми се яде, както ми питат често. Да. Утре е първият ден от летния веган фестивал във Варна. Казахте всъщност все пак да припомним отново каква ще бъде програмата и акцентите в утрешния ден. Утрешния ден ще открием изложението, което ще се проведе на Сливница 33 на алеята пред хотел Черно море. Изложението като цяло не цели някаква представителност, въпреки че изложителите не ще покажат възможността човек да се храни без месо или да употребява някакви определени продукти. Изложението покрива разходите ни, защото, както разбрахте, ще имаме доста сериозна организация, а пък не вземаме пари за вход. Вечерта в The Center на Шипка 4 ще има лекция, която споменах. Утре имаме също интересна програма. До Кривото дърво има такъв неформално представяне на фестивала в вид на пикник. Всички, които желаят, могат да дойдат. В смисъл, че не се делим с вегетарианци и вегани или на някакви други хора. Заповядайте. А в вечерта пак в The Center от 18.30 има друга лекция, която е за връзката на физическата активност и храненето. А в неделя ще направим поход в Спарухово. 11 часа е сборния пункт до стадиона в градината им. А от 18.30 имаме лекция и шоу в Фанагория, в право българското селище, които също ще бъдат интересни. Така че това е програмата за следващите 3 дни. По-нататък хората могат да се запознаят с нея на страницата ни във Facebook Летен Веган Фест. Да, това ще да попитам къде всъщност мога да... Да, на тази страница във Facebook или на сайта, който е festvgbg.org. Да. А какви са вашите впечатления, господин Грандев? Увеличават ли се вегетарианците и веганите у нас, конкретно във Варна? Може би се увеличават. То това е, както ви казах, връщане към традицията. В края на краищата трябва да станем малко по-разумни, защото живота ни налага да променяме
навиците си, без ние да се замислим. А хората, когато се замислим, стигаме до извода, че това е не съвсем правилно. И поради тази причина, вероятно, това се случва все по-често. Аз ви благодаря за гостуването и ви желая успех. Ние през следващата седмица, уважаеми зрители, ще ви срещнем с някои от най-интересните лектори, които ще дойдат във Варна, специално за летния ВГФС, така че ще го следим с повишен интерес и ще ви правим съпричастни. Благодаря отново, господин Грандев, за така хубави разговори и полезните неща, които казахте. Аз също ви благодаря.